Три от общо четирите проверени обществени чешми в Кърджали не отговарят на изискванията за качеството на водата. При проведения мониторинг за качеството на водата на водоизточниците, съответно извършената проверка на 5-1 от експерти на инспекцията, беше констатирано следното, че качеството на водата от местен водоизточник Въжен мост, пътя за Ардино и Айшемула не отговарят по микробиологични показатели на изискванията на редба 9 за качеството на водата, предназначена за питейно-битови цели. Във водата и на трите обществени водоизточника се съдържа различно количество от бактерията Escherichia coli. При консумация на такава вода, това е вече въпрос на личен избор на гражданите, до стомашно-чревни проблеми най-често. На някои от водоизточниците са поставени предупредителни табели, на други обаче такива липсват. При извършената инспекция за наличността на поставените предупредителни табели на водоизточниците беше установено, че липсва табелата на местен водоизточник Въжен мост, квартал Възрожденци, съответно водата е негодна за пиене. Изпратено е предписание до общината да постави табели там, където няма.